казваме ли нещо? А, да. Ми ще направим търсечно баба Марта Рън след състезателно. Сега сме на ръвеца на паркинга и ще почнем да се катерим. Сега в Лозенска планина. Дългото трасе, което е към 14-15 км някъде. Което минава всъщност през казармите, старите казарми. Изпускането. Хубаво е трасето. Мисля, че сме дългата, ама... Аз съм часовник. В гората си, друго. Ето е. Хубава пътека за бягане. Меко. Бягат 5.30. Се изпадна вече. Изкачане, изкачане. Трябва да си изкачваме за... Виж, маркирали са дърветата. Всъщност не гледай. А, сега му. Тук е много красиво. Е, сега лъжовното спускане свършва. И почваме не лъжово изкачване. Ето това е хубав горски път. Меко, без много камъни, пръс. Планината. Където и въздуха е по-чист.